Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с мисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Молова в Аванс акцентите. Фондация BBR реализира поредната своя инициатива – една незабравима екскурзия до Хейстингс, мястото където през 1066 година е започнала официалната династия на английските крале с последната от битките на Великото номадско нашествие начело с Уилям Завоевателя. Участниците в екскурзията имаха възможността да се докоснат до красотата, традициите и, разбира се, древната история на Хейстингс, запазена в автентичния си вид. Още от събитието предаде Атанас Кабдеседар. В екскурзията се включиха много ентусиазирани българи от Лондон и околностите, както и англичани. Беше посетено бойното поле, където през 1066 година, след битката на норманите начало с Уилям Завоевателя, се слага началото на династията на английските крале. Хейстингс, наречен още земята на пясъците, е разположен на два хълма на брега на океана. Старата част на града се отличава с тесните и стръмни улички, с къщите в викториански стил, както и с малките си магазинчета, дюкянчета и кръчми. Екскурзията завърши с обяд в български ресторант на брега на океана. Инициативите, които фондация BBR организира периодично, целят да подпомогнат обединяването на всички българи в страната и по света, чрез изконните български традиции, бит и култура, както и създаване на център на българската общност в Лондон. Всички взели участие в екскурзията останаха много доволни, както от самата организация, така и от възможността да се срещнат с други българи, да създадат нови връзки и приятелства. Вижте какви са впечатленията на някои от тях. Организацията е страхотна. Искам да благодаря на Deja Vu за страхотната закуска сутринта. Екипът на телевизията е уникален. Както виждате, сме на едно страхотно място и въпреки лошото време, ние сме супер щастливи. Успяхме да стигнем до брега на океана, да видим много замъци, така че обязателно следващата екскурзия съм за. Това не е първата ми екскурзия, която посещавам с фондацията. За втори път се включвам. Познавам дейността и хората от фондацията и съм имала честа да работя с тях и преди това и съм изключително щастлива от идеята въобще за сформирането на фондацията и за дейностите, които правят в полза на българската общност тук на острова. Много съм доволна, много хубави места посетихме. Виждаме се с други българи, общуваме, социализираме се и с удоволствие бих посетила и други екскурзии. И други мероприятия въобще, не само екскурзии. Аз също съм много доволен от видяното днес и от наученото, защото така организирано екскурзията, която беше с екскурзовода, може да се научи изключително много, особено за българите, които не знаят твърде добре английски и ще им бъде изключително трудно, посещавайки такива места, да научат за историята и въобще за живота в държавата Великобритания. И това е наистина едно много добро, определено много добро начинание, което са го предприели BBR и за което съм им благодарен, че съм участвал, бил участник в това. И бих се радвал, ако има бъдеще и се надявам, че и за последствие ще ги посещавам всичките ваши мероприятия и пожелавам успех. Това беше една хубава цел за нас, да разнообразим нашето ежедневие, като така да го кажем емигранти тук, да се запознаем с историята на Англия, нали, съответно да разнообразим нашия живот. От 15 години съм тук и за пръв път, когато чух за тази организация, прегърнах идеята с голяма радост, защото много българи сме в Англия. За съжаление, до сега никой не е решил да ни обедини така, както BBR, идеята на BBR е да ни обедини, както и културно, както и да се видим, да се опознаем и да разберем всичко. От екскурзията съм винаги доволна и от предната, от Лиц и сега. Аз съм много доволна, специално аз. Забелязвам, че всички останали са много доволни. Разбира се, не бих пропуснала следващата ваша екскурзия. Много ми беше хубаво, много приятно, много се забавлявах. Специално аз. Аз бих казал, че е много хубаво, нови запознанства, нови приятели и бих предложил на всички българи, които са в Лондон, да посетят тази екскурзия, която ще достави голямо удоволствие.
Очаквайте следващата екскурзия на фондация BBR на 2 август до Heaven Castle and Gardens. Певческият състав към Европейската банка в Лондон ще подпомогне дейността на детски хор от Враца с диригент Момчил Томов. Благородната инициатива е част от намеренията на хора към финансовата институция да подпомагат детски състави в европейските страни. Вокалният състав от Враца се е съревновавал с подобни състави от Европейския съюз, като дарбата и доброто представяне на мълчуганите от България са наделели в напредварата. Средствата, които хорът на Европейската банка ще предостави, ще бъдат използвани за предстоящата концертна дейност на децата от Враца. Българското сопрано Соня Йончева пя пред публиката в кралската опера Covent Garden в постановка на Тревията. Специален гост бе директора на Българския културен институт в Лондон Светла Дионисиева, която поднесе на Соня Йончева прекрасни цветя от името на културния институт. Жестът изрази изключителната гордост от великолепния глас и невероятното сценично присъствие на българското сопрано. Госпожа Йончева е една от най-вълнуващите певици на нашето време. Нейното изпълнение бе напълно омагьосващо и това е най-добрата виолета, която сцената на Кралската опера виждала досега. Това са само част от коментарите на публиката. Припомняме, че билетите бяха пуснати в продажба повече от 2 месеца преди представленията и разпродадени за броени дни. Йончева за първи път се въплащава в образа на трагичната героиня и успя да предизвика същинска буря от ръкопляскания в препълнената главна зала на Лондонската опера. На 29 юни в галерия София на Българският културен институт бяха представени двете рубрики на известната българска телевизионна журналистка и продуцент Весела Петрова – Малките портрети и Хора и улици по БНТ. Гостите имаха възможността да се запознаят с велики личности от нашето минало и настояще. В интересна беседа след видео представенето Весела Петрова разказа още за процеса на своята работа и своите вдъхновения. Повече от събитието очаквайте в предаването «Творецът в мен» по BBR TV. На 28 юли от 11 часа в Музея Земята и хората в София ще се проведе традиционното тържество за участниците в конкурсите за деца от българските общности по света «Стефан Гечев» и «Прехръкна птичка», организирани от Държавната агенция за българите в чужбина. Сред поканените са родители и учители от българските училища зад граница, представители на държавни институции, дипломатическият корпус, неправителствени организации, видни български творци и медии. Припомняме, че и в тази годишните издания на конкурсите сред призьорите са изявени деца от българските школи в Лондон. От Великобритания. Кметът на Лондон Борис Джонсън обяви 4 нови жилищни зони, с които ще се опита да ускори строителството на нови жилища, за да отговори на търсенето, съобщават онлайн изданието propertywire.com. Латвийското представителство на Съвета на Европейския съюз в последния ден на своята работа постигна предварително споразумение за отпадането на таксите за роуминг в общността от 15 юни 2017 година. Ето и предстоящите събития с адрес Българският културен институт. На 8 юли от 19 часа Българският културен институт Лондон ви кани на прожекцията на култовия български игрален филм «Авантаж» на режисьора Георги Дюгеров с участието на обичаните актьори Руси Чанев, Пламен Дончев, Мария Статулова и други. Филмът ще бъде представен от доцент доктор Димитър Камбуров, доцент по теория на литературата, преподавател в колежа Тринити в Дъблин, Ирландия, превел сценария на «Авантаж» от български на английски език. Филмът е носител на редица международни награди. И преди да се разделим, какво ще видите в предаванията на BBR TV? Следващото издание на BBR TV «Здраве и съзнание» ще ви срещне с Евгений Кайдъмов, журналист и главен редактор на вестник БГБН и неговата история.
Как се готви гювеч по тракийски и още кулинарни фантазии ще разберете от нашите вълшебници в кухнята и предаването да ни е сладко. Останете с нас! Вие бяхте с емисията Актуално на BBR TV. От мен Теменушка Молова. Бъдете здрави!
Той не обича да говори за това, което рисува, защото не усеща това за необходимо. Те, думите са ненужни, казва той. Трябва ви само малко тишина и спокойствие и всичко започва да говори само за себе си. И казва толкова много, не трябва да мислиш. Само да усещаш нещата, като позволиш на въображението ти да те води към един вълшебен свят, където всичко е възможно. Здравейте, приятели на BBR TV и на предаването Творецът в мен. Днес имам една много интересна среща с един много-много специален човек. И ще си говорим за мистика, осъзнаване, йога, арт и вселенско изкуство. Кой е моят гост? Сега ще го помоля сам да се представи. Привет! Добро утро на BBR TV. Казвам се Милен Стоянов. Намирам се в Уилям Морис, Лойдс парк. Това е едно уникално красиво място, което е любимото ми в този град. Избрах това място да представя и в този уникален ден себе си, моето изкуство, кой съм аз и с какво се занимавам. Би ли ни казал каква е твоята необикновена история и какво ти се случи, когато беше дете? Е нещо много-много важно, което по-нататък играе много важна роля в твоя живот. И как се разви пътя ти по-нататък? Това е история, която не съм споделял почти пред никого. Нещо много специално и много интересно. За обикновените хора това би звучало доста шокиращо. На 2-годишна възраст аз бях отвлечен от извънземни. Нещо, което разбрах в по-късен етап от моя живот. За моя живот това беше нещо доста шокиращо, но в действителност това е нещо много естествено. Голяма част от хората на тази планета са отвличани и това е нещо, част от нашата еволюция. Трудно е да се приеме от хората, трудно е да се разбере, но съжаление това е факт. Хората не преживяват това нещо по съзнателен начин, защото това е твърде шокиращо. Реалността е, че ние сме извънземни същества и хората, които сме на тази земя, не сме обитатели на тази планета. Истинските създания на тази планета са растенията и животните. След време разбрах, че аз идвам от Плеядите, интересно място и специално, и всички хора, които са реални съществуващи тук на тази планета, около над 90% те дори не осъзнават това нещо. Онова, което съм преживял, е било на моята 2-годишна възраст. Дори не съм бил само аз, това се случи с моя брат. Интересно събитие като спомен е, че малка история, която мога да споделя за това, което преживях на 2-годишна възраст. Когато аз бях в моето детско криваче, спомена е, че се отвори един прозорец в моята детска стая около 10:30 вечерта. Прозорец в самата стая. Нещо като врата. Това беше осветено със зелена светлина и аз виждах в него цялата вселена. Слезнах от моето легло и когато тръгнах да вървя към него, лазейки, опасността да влязна в този прозорец и да се изгубя във вселената беше невероятна. Затова, когато пристигнах до него и исках да докосна като едно малко дете с любопитство, този прозорец се затвори. И по съвсем естествен, нормален начин, по тези времена имаше само ефирна телевизия, канал 1, нали, кола в нашия апартамент светеше, защо телевизора работеше. И аз отидах да видях защо работи. И реално за мен това беше просто един телевизор в моята детска стая, в моето съзнание. Гледайки този телевизор, баща ми видява, че съм на земята и ме върна в детското ми криваче. Но тази история не съм споделял може би до една година. Казвайки това на баща ми, той не може да ми повярва. Не вярвам и някой друг да го разбере, да го повярвам. След време, свързвайки се, може би преди около една година, с така наречените учители, духовни създания, те ми разказаха, че всъщност аз съм видял цялата вселена. И споделяйки това пред вас, мога да кажа с ръка на сърце, това беше нещо изключително красиво. Но не е онова, което е преживяване с друга форма на създания и същества, а реалната форма на създания и същества, които аз преживях в моето детство, беше като спомен, съвсем съзнателен, че аз и моят малък брат тогава, но по-голям от мене, усещахме един и същи сън, който си разказахме 2 поредни нощи. И състоянието беше, че ние се вдигаме от леглото и летим над леглата си. Усещането беше, че има светлина. Не е нормално в 2 часа през нощта, през тези времена, когато автомобилите, които стояха пред боковете,
хориха по селата, събота и неделя, но това беше седмичен ден, нямаше шум на двигател на автомобил, имаше просто светлина, цялата стая беше осветена. След това има пълно изтриване на съзнанието и паметта по съвсем естествен начин, за да няма страх и шок. Защото за едно малко дете това е твърде шокиращо. При първото отвличане самият ефект, който е, не се получи. Специално при брат ми не се получи и втория път, защото страхът, който е, парализира съзнанието, което просто не позволява това по компютър начин да го наречем апгрейдване. Онова, което се случи с моя мозък, в момента мога да кажа, че моята дясна половина на мозъка е свръхразвита. Това ми позволява да имам комуникация с почти цялата Вселена. Това е онова, което получавам и рисувам и създавам. Онези неща, всички, които аз правя, са неща от цялата Вселена. Измерения, светове, неща, които не може да види нито телескопа Хъбъл или нищо подобно. Може би след време хората ще бъдат способни да видят тези неща. Но за сега онова, което показвам аз, е картографиране за историята на света. И миналото, и бъдещето, и настоящето, светове, които реално съществуват, измерения. А всичко това, което получавам, са неща като информация от Орион, Сириус, Плеядите, дори от Бог и от така нататък. Но това са реални неща, съществуващи. И когато човек ги гледа, може да усети това нещо. Всичко това е енергия и вибрации. Благодаря ти за това обяснение. Има много хора, които в момента чакат да чуят тази информация, защото много хора наистина се интересуват от такъв тип информация. Все повече и повече има хора, които имат необикновени преживявания, така да се каже. Следващия ми въпрос към теб е, каква е всъщност връзката ти с духа? Каква е твоята вяра? Знаеш, че има различни общества. Някои хора казват, аз вярвам, да речем, в Бог, други казват, аз вярвам в Вселената. Всеки си има различна практика и всички са търсачи. Каква е твоята вяра? Имаш ли духовни водачи? Изобщо ти казваш, че до преди една година тръгва всъщност този така по-осъзнат път духовен. Бих казал, че този път тръгва осъзнато не преди една година, а реално започна да занимавам с това преди една година съвсем сериозно. До този момент това беше просто хоби. Дали вярвам в Бог или в Вселената? Да, аз вярвам в Бог, но Вселените са много. Не мога да вярвам само в една Вселена. Определено аз се смятам за дете на тази Вселена. И това, което показвам на хората, е именно Вселената. Ще нарисувам хиляди рисунки през моя живот и във всеки един аспект от Вселената аз ще го покажа. Места, градове, неща, които съществуват, уникални места. Учението, което правя, или някакъв водач, всеки човек е собствен водач. Практиката, която правя, е сахаджи йога. Това нещо много ми помогнало, защото аз съм събудил вътрешната си енергия в себе си, моите кундалини, както и моите енергийни центрове и канали. Моята фонтанела е отворена именно по този начин. Имам връзката с Бог, а йога означава връзка и съюз. Когато фонтанелата е отворена, нашата сакрална чакра, ние имаме връзката с съединението със себето. Да, аз вярвам в Бог. Бог е във всеки един човек в нас. Той се намира в сърцето. Именно там е и духът. Когато става въпрос за вяра, твърде ограничено е да определяме себе си като религиозни хора, защото всяка една религия е изкривена и опетнена. Всеки един пратеник на Бог, докоснат от него, е дошъл да покаже онова, което Бог е искал да покаже чрез себе си, изразявайки себе си. Но религиите се превърнали в една политическа секта за пари, за власт и за манипулация на обществото. Ти знаеш, че на този етап сигурно много хора ще бъдат така емоционално задвижени с тази информация. Защо сега проговаряш за тези неща? Каква е твоята мисия? За мен това интервю е един експеримент. По моите наблюдения, хората все още не са готови да разберат това, което говоря. Говоря сега, но по мои наблюдения би трябвало да говоря едва след 2017 година, когато тази планета ще мине през следващия портал, който предстои. Ако хората не разбират, самата планета пътува във Вселената, тя се движи. Ние не само имаме орбита в тази Слънчева система, но и самата Слънчева система пътува, както и галактиката пътува. Всичко се движи, всичко се променя. По този начин, ние пътувайки на планетарно ниво, ние ще минем през следващ портал, който беше 2012,
А това беше процес, който трябваше да мине на по-високо ниво. Това не се случи заради твърде нашето забавяне и изоставяне нашето развитие на еволюционен път. Но 2017 това ще се промени наистина и тогава хората ще бъдат по-отворени за това, което правя аз. И не само аз, има хиляди хора като мен. Други се занимават с наука, други са откриватели. Просто всеки човек се проявява по различен начин. Бог се проявява по различен начин. Чрез теб, чрез своята работа, чрез мен, чрез моята работа. Така че не е времето все още, но това е експеримент. Но все пак Бог си знае работата и може би е дошло времето. Това ще разберем след време. Всъщност забелязах също, че както се вижда много ясно, много творци започнаха да стават проводници на изцелителна енергия, музиканти, които влияят по съвсем нов начин. Не по-скоро изкуство, а по-скоро те стават проводници на съвсем друг вид енергия и сила. Какво, кажи ми в детайли всъщност, кога откри, че искаш да рисуваш? Подадено ти беше като мисия ли? Имаш цел с каквато рисуваш? Послание ли искаш да предадеш? Защо започна да рисуваш и кога? И какво? През целия съзнателен живот аз рисувам. Още в детската си градина. Като малко момченце, моите рисунки бяха окачвани в детската градина с моето име. Така че, откакто се помня, аз винаги рисувам. Но това, което правя в момента, започна в моите ученически години, където в скучните часове, където нямах особен интерес върху образователната система, която е доста, по-меко казано ще нарека, лъжлива, както повечето неща, за съжаление. Ние живеем в един доста лъжовен свят, в който хората са доста манипулирани. А ако един човек е осъзнат, той разбира кое е истина и кое е лъжа. Тогава просто не се занимава и обръща вниманието на тези изкуствени работи. В такива моменти аз почнах да се драскам в моята тетрадка и няколко малки фрагментчета почнаха да се появяват доста големи неща. Реално аз започнах да правя това нещо като големи картинки, съвсем аматьорски, през 2000, може би 2000-та година. В етап от около 10 години за мен това беше едно, нека го наречем, космическо вселенско образование, в което аз бях така наречен ученик. Професионално, ако може да кажем, че съм завършил този университет, аз започнах да правя реални, много професионални, фини, красиви неща след 2010 година, където може да кажем, че аз реално започнах да работя това нещо. А времето, което аз трябва да го представя, защото това не ми се дава специално на мен за мое лично удовлетворение, това се дава за цялото човечество и аз трябва да го споделя. Не съм човек, който обича да показва себе си, да се показва по някакъв начин, но нямам избор, аз трябва да го покажа. Така че няма какъв по-друг начин, освен интервю, уебсайт, видео, което направих наскоро в Лондон и може би това е началото за по-високи неща. Следващото ми като намерение е изложба. Но моята цел не е аз да покажа себе си, а това, което ми се дава. Това е дарба. Аз самия съм дар за тази планета. Ти твърдиш, че картините ти съдържат 99% чиста енергия и са лечебни. Разказа ми също в предварителният ни разговор, че има хора, които са усещали, които са, имат картината, да речеме, в дадено помещение и са усещали така промяна в обстановката и в себе си. Кажи ни и за това. В моето духовно развитие, аз, достигайки на 20 годишна възраст, чрез много търсене и много различни неща, събуждането на моята кундалини чрез сахаджа йога, това е метод, който ти позволява да усещаш енергиите. А всичко около нас вибрира. Тези вибрации ние може да усещаме чрез нашите длани, като хладен полъх или топлина. Когато насочиш дланите си със внимание в сахасрара, ти може да усетиш вибрациите на всяко едно нещо. Човек, храна, картина, книга, филм. Така че, когато има хладен полъх, и то наистина хладен, това не са климатик, вятър или нещо странично, ти усещаш енергията на това нещо, вибрациите. Но когато го правят много хора, които дори лично не те познават и ти споделят какво усещат, това е достатъчно. Но от друга страна, когато срещнеш човек или хора, които се занимават с други неща и могат да замерят като съотношение, като енергия, като сила,
и те ти го покажат нагледно, че това е така. Един случай имам, който беше доста важен за моя живот. Преди около една година срещнах един човек в Бургас. Този човек замери с едно махало, радиестезист, за мен е най-добрия, не само в България. За да не правя реклама, няма да казвам име, адрес и така нататък. Този човек направи замерване на моите рисунки и когато тръгнах по скалата от 0, той стигна до 90. След това стигна до 99. И каза, това е невероятно. Също се случи с мен. Когато аз му подарих моя рисунка, отивайки при него с молба да помогне на мои близки, с желанието да му благодаря, аз му подарих две мои рисунки. Като той ми отговори, аз не поемам никакви подаръци, без да ги проверя. Това ме е стресна в началото и ме изненада. Повечето неща, които съм рисувал, аз съм ги подарял. Никога не съм продавал нищо, защото това е безценно. Не може да продадеш едно къще от вселената. Каква е цената на това нещо? Но той го замери с махалото си и първо провери дали да получи този подарък или не. Имаше няколко варианта. Не, да и задължително. Махалото отговори задължително. След това той каза, нека проверим какво е съотношението на положителна енергия. И той е стигнал 99%. Въпросът беше, защо не 199%. Той каза, ако хората, на които си ги показвал, са ги докосвали, тяхната енергия може да влияе. И аз казах, да, много хора са ги държали с ръцете си. Така че нищо съвсем спокойно може да ги наречем дори 100%. Но когато той замери моето съотношение, той каза, ти имаш над 95% еволюционно ниво, така че твоето място на тази планета е просто излишно. Ти нямаш работа тук. Това е просто част от нашия разговор, който беше наистина дълъг и интересен, но все пак ще говорим за мен и моето изкуство. Не е зле да се знае също така, че всяко нещо нарисувано от мен е направено в медитация. Когато аз рисувам, това е съвсем спонтанен, естествен процес, в който онова, което мога да кажем състояние или съзнание, което съм, моят мозък или моята дясна половина мозъка се намира в тета състояние. Тета вълните са най-дълбоко състояние на мозък, където просто няма мисли. Най-дълбокото състояние, в което човек е в едно невероятно спокойствие, мир и тишина. И онази тишина, която е в мен, ми дава спокойствието, състоянието да бъда във връзката с Бог, с цялата Вселена и онова, което ми позволява да предам информацията, която приемам като единствения човек на тази планета, дошъл да сподели неща, които хората трябва да разберат и да видят. Всичко това нещо с времето ще става все по-красиво и финно, защото тези енергии са отвсякъде. Може да кажем, че моят мозък е една антена на радиостанция и приемам неща, които може да приеме всеки един човек. Разликата е при мен, че просто аз съм се настроил. Самият мозък работи по този начин, че аз мога да улавям тази информация и да я предавам. И моето желание е да покажа това нещо, за да видят хората неща, които са наистина много красиви. Точно за това исках да продължа. Ти наричаш своето изкуство вселенско изкуство. И твоето изкуство йога арт. Разбрахме, че все пак занимаваш с йога, това има връзка с отварянето на твоите енергийни канали, освен това и другата опитност, която току-що ни разказа. И всички тези мънички неща, които образуват цялата картина, така да се каже. Как боравиш със своята енергия? Знаеме хората, които се занимават с енергийни практики и въобще са тръгнали по този път, знаят, че когато човек вдигне енергийното си ниво, се качва всичко. Не само хубавите му качества, но и лошите. Всичко се вдига, защото на много нива енергията така действа. И моят въпрос, предполагам, че се досещаше егото, защото егото е първото нещо, което се проявява. Особено когато човек придобие популярност или бъде избран за дадена мисия. Как ти се справяш с това? Ние всички сме хора и имаме такива проявления. Как ти се справяш? Като всеки един човек, аз също имам его. Всеки един човек има его. Няма нито един човек при живота си, който се насрещна да няма его. Ние сме родени и ще се умрем с това нещо. Това е заложено в нашето финно тяло. Егото се намира в нашата лява половина на мозъка. Това са два балона,
его и супер его. Нашата сферистан чакра, което е втори енергиен център, има 10 енергиен канал, който започва от нея. Краят на този канал се намира точно в егото. А началото на този енергиен канал започва от работа на този енергиен център с нашите мисли. Егото се надува от нашите мисли. Аз съм голям, аз мога това, аз знам онова. Всеки го мисли това нещо постоянно всеки ден. Както и аз, както и ти. Но какво е егото? Егото е това, което се проявява през нас. Но когато ние го виждаме и го наблюдаваме, то не съществува. Може да убием егото с усмивка, с хумор, с нещо, което казва, да, аз съм голям, но има много по-големи от мен. Или пък супер егото, което е антипоза, аз съм никой, аз не мога това, аз не знам. Разбира се, егото се развива всеки един човек в определени моменти. Когато ние се родим, имаме фонтанела отворена до 2 годишна възраст. Когато тя се калцира, ние развиваме личност, т.е. его. Всеки един е индивидуално, всеки един е едно его. Проявление на Бог чрез духа. Но Бог се проявява през нас по различни начини, като личности. И всеки има его. То не е нещо лошо, но не е добро. Добро е, когато ние не го използваме по лош начин. Лош начин е, когато то се надуе. Твърде много издуто его в нашата фонтанела затваря нашия среден път, централния енергиен канал. Тогава ние губим връзката с реалността и изпадаме в илюзии. Хората с его изпадат в невероятни илюзии и тези илюзии им носят единствено проблеми и неприятности. Това е много ценна информация. Радвам се, че го сподели. Как мислиш, че хората би трябвало да работят със своето его? Ние сме част, то е част от нас, така или иначе. Много е важно да се спомене, че не бива да се чувстваме виновни заради това, защото по различни пътища идват различни внушения, специално кое е лошо и кое е добро. Има постоянно разделение и хората се намират постоянно в някакви дилеми и това увеличава техния дискомфорт вътре. Как ти мислиш, че човек според теб, защото всеки си има някакъв метод сигурно, но според теб какво би помогнало да работим по-добре с егото, така че да ни служи добре? По отношение на разграничението мога да кажа, че ето тук на това място, тук се намира Агия чакра, но тук на това място се намира един енергиен център, който се нарича Хамса чакра. Този център говори за нашето разграничение. От друга страна, чувството за вина се намира ето тук. Левия аспект на Вишури чакра на пети енергиен център е именно чувство за вина. В нас българите е заложено автоматично. Мога да дам пример с нашето родство 5 годишно. Ние българите чувстваме доста виновни заради този дълъг период. За тези 5 века се е натрупал в нашето фино тяло, нашата народна психология, чувство за вина. Характерно е за България. Всеки българин се чувства виновен. Дори да живееш в Англия, дори да живееш в Америка, ти си виновен. Не знаеш защо. Това е заложено в тебе. В друга държава се чувстваш по различен начин. Ние се намираме в момента в Англия. Това място е заложено в тази планета, също има енергийни центрове. Тук се намира сърцето. Хората, които живеят отдавна тук, говоря за българите, могат да усетят това нещо, че тук сърцето много лесно се отпуска. Да, наистина има чувство за вина, има проблем с разграничението, но как се намира проблема с егото? Това се случва, когато ние медитираме. Когато сме в медитация, ние нямаме его. Начинът за медитация чрез сахаджи йога е състояние на съзнание без мисли. А нашите мисли са в нашата глава. Когато сме извън мислите, над върха на главата, където е нашата фонтанела, там просто няма мисли. Няма мисли, няма его. Няма его, няма проблеми. Аз кораб съм. И плавам и над, и в, и под морето. И птица съм. И летя с затворени очи в безкрайността си на сърцето. И съм невидим, и съм неуловим, не принадлежа на никого и нямам нищо. И огън съм, но огънят ми е студен. От светлината съм роден. Получих от ветровете много цветове, докато пораствах и търсех изгубените си криле. Въпрос, който са ми задавали. Как спираш мислите си?
Това е спонтанен процес, когато кундалини се събуди, преминавайки през централния енергиен канал, през всяка чакра, тя светва, зарежда се, задвижва се, тогава се установяват нейните качества, тогава ние ставаме по-добри, по-чисти, зареждаме се с енергия, но преминавайки през фонтанелата, тази енергия автоматично работи. Тогава ставаме автоматично в съзнание без мисли, т.е. медитация, както казах. Така че ние просто се отпускаме и всичко останало се случва автоматично. Кундалини работи в нас. Ето тук може да говорим за кундалини. Това е женска майчинска енергия, която се намира в нашата сакрална ос, в основата на гръбначния стълб. Нейното обикновено състояние навита три пъти и половина в своята ос, което означава кундал, което е навивка, или кундалини. Във всеки един човек тя се намира в спящо латентно състояние, но когато се събуди, тя се разгъва и преминава нагоре. Когато това се случи, ние усещаме над върха на главата и подланите си, както и в нашето тяло. Тези усещания може да усетим като хладен пол, топлина, боскане. При всеки човек е индивидуално, защото всеки човек е различен. Но балансът, който имаме, е хлад. Когато медитираме редовно, постоянно, сутрин, вечер, не е трудно, не е опасно, не е сложно. Това е метод, който е част от нашата еволюция. Преди сахаджа йога има много видове, хата, раджа, крия и така нататък, но те са били важни и необходими за момента, в който се появявали. Сахаджа йога съществува от 1970 година и точно тук в Лондон, в Англия, е започнал този процес и е била създадена тази йога. Това е твоят път, йога. Това е твоят мистичен път, така да се каже. Има и много други практики, които хората усещат същите неща. Срещала съм и други хора, които усещат енергията по подобен начин, така да се каже, но твоят път е малко по-особен и по-специален. Кой е твоят най-голям купнеж? Има ли такъв? Ако говорим за купнежи, може би съм единствения човек на тази планета, който има милион и едно желание от гледна точка на купнежи. Бих казал, че моите купнежи са за еволюцията на хората. Като пренебрегнем изкуството, което правя, че това искам да споделя с хората, да обиколя света и да покажа това, което правя. Не защото някаква амбиция и моето его ме кара да се показвам за покъдност. Желанието ми е хората да разберат нещо повече за Вселената. Като образователна гледна точка, те трябва да знаят, че има нещо повече от тази планета, тази слънчева система, галактика, Вселена и Вселени. Бог е навсякъде, той е на различни места и по различен начин. Но моето желание е хората да разберат Бог, да го усетят, да го почувстват, да еволюират и да достигнат по-високо ниво на осъзнаване и да разберат, че ние всички сме Бог, той е във всеки един и ние сме цяло. Как планираш? Планираш ли да работиш всъщност с хора? Разбирам, че от сега нататък ще виждаме повече от твоето изкуство. Разглеждайки твоите картини, хората сами могат да разберат някои неща и да усетят за какво става. Защото е лесно да се говори, но е съвсем друго, когато гледаш и усещаш. Планираш ли да работиш с хора? Планираш ли да правиш различни ивенти, събирания? Нещо, което да привлече вниманието на повече хора, така да ги събираш някъде? На този етап бих казал, че това е част от моя път. За момента единственото нещо, което мога да правя е да рисувам. Следващата крачка е изложба, но за тази изложба аз съм подготвил една интересна реч, нещо, което всеки може да намери в моя сайт. Написах един постинг в моя блог като блогър преди около 2-3 години, моята визия за светът. Там аз описах много ясно какво може да бъде нашия свят като по-съвършено общество. Свят без пари, без монетарна система, основата на всяко едно зло, онова в което се крие дявола, сатаната и всички останали демонични общества, масонски, илюминати, кабала и така нататък и различни извънземни раси, които влияят на тази планета. Така че ако всеки си направи труда да прочете около за 5 минути това, което съм написал, имам го и в моя блог на български, може да пише buddha.blog.bg, светът или yoga art, universal art, weebly.com, там е на английски. Там съм разказал доста ясно какво мисля, че трябва да се случи
Но това първо трябва да се случи вътрешно в хората. Нищо не се случва външно, ако не се случи вътрешно. Последен въпрос. Кой е творецът в теб? Творецът в мен и във всеки един творец, това е духът. Нищо не се случва без духът. Той е този, който твори. Ние сме просто ние инструменти на духът. Много ти благодаря за това вдъхновяващо интервю. Ще чакаме по-нататък да видим развитието при теб и отново да се срещнем, за да видим какво се е случило. Сигурна съм, че ще бъде интересна година. До края на годината ще случат разни неща. Това беше един много интересен разговор с моят гост Милен Стоянов. Ще има и други неща, които ще се случват по-нататък. Ще покажем негови картини и линкови, където може да прочетете повече за него. Винаги може да пишете на имейла на предаването Творецът в мен, който ще намерите в страницата във Facebook и в надписите след предаването. И да задавате въпроси или ако желаете да се свържете с някой от нашите гости. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на BBR TV.
въпреки че го празнуваме днес, 31 май. Настанете се удобно и се насладете на програмата, която сме ви подготвили. Надявам се, че ще се позабавлявате и ще се порадвате на това, което ще ви представим. Най-напред децата от българското училище Свети Кирил и Методи в Уотфорд ще изнесат кратка литературно-музикална програма. Искрено се надяваме да ви хареса и да оцените по достоинство трудът и старанието на децата и учителите. Децата са подготвили това с голямо старание и те са от най-мъничките, които са подготвителна група, първи и втори клас. Приятно гледане! Мили деца, скъпи родители и гости, добре дошли на нашия празник! Нека всички заедно да се повеселим с много смях и танци, кратки птичета и песни и игри чудесни! Днес е деня на децата, на усмивките в сърцата. Всички ние днес празнуваме, смеем се и лудуваме. Пала вятър, галени чесата ни, птици пеят рано зори. Днес е 1 юни, празните децата, радостни да бъдат детските игри. Няма по-красиво, по-безгрижно и щастливо в този свят детски смях и от детски песни и игри чудесни. Звънкат днес усмивки чисти, грейт личица, нежни и лучисти, даже слънцето и дъжда нарисуваха тъга. Лекените луни, ласко 1 юни, тъжаствата честити в този ден игри, тъжата има пазен в този ден чудесен. Балонче акувато, червен котомак, приятелче крилато, то побегна пак. От моите речите не си ви добре, ангел се е вишен. Млади сини червени, свечете с безброни земца, свечете с острови и у нас към всички български деца. Тери, излез на бед, тери, тери, избутай на бед да излез. Добре, после. Обичайте, мамо, то я там, то сюда, я сам на голяма.
първо и последно поздравява моето крехко стъбълце. Детство мое, детство ненагледно, стъпчава моето сълце. Детство мое, постъпрена птица, съзвесно си. Полетява с песен към света. Детство мое, грейно зърниче, съзвесно усмивка в утринта. Скалните чуполи градини, нека тя те литнем с по-дъхтове, нека твоето слънце да ни стигне и не слуша твоя слънчев ден. Когато децата плътуват, когато се сме децата, Богатите са тихата и слънцето кита току-ша и гради и гради и слуша. Когато децата мечтаят, на сълзите бича се краят, се кижи се в тялото вилно и злото не обрай тебе силно. Когато децата мечтаят, на сълзите постъпват на войната на знежне, ще мога се цецке, ръчечке, да ползва към тебе кънцечке. Тези са всички не спрашуваме, че не се праздник за децата. Ще пеем, ще скачаме, ще удуваме, с усмивки и бедри на лицата. Thank you.
Кажи, знаеш ли какъв празник празнуваме днес? Деня на детето. Браво на тебе! Виждам, че тук на буските имаш българското знаме. Можеш ли да изпееш българския химн? Да. Горда стара пълина, до ней, до нава си ней. Слънче Тракия ограва, над Пирина пълнене. Мила родина, ти си земен рай, твоята област, твоята прелест, так те няма. Как се казваш? Ема. Ема, на колко си години? 8.5. А можеш ли да изпееш една песничка? Не мога. А ти беше учителката в сценката. Да. Лесно ли запомни думите? Не много лесно. Не, беше трудно, ама запомних ти. Труден ли ти е българския език? Втори ми е езика. Много е трудно е. Трудно е? Да. Повече... По-лесен ти е и английски от българския? Да. Вени. Вени? Uh-huh. На колко си години? 7. А лесен ли е български език за теб? Какво? Лесен ли е български език? Не. Не? Какъв празник празнуваме днес? Какъв празник празнуваме днес? Ден на детето! А ти какво ще изпълниш пред нашата камера? Стихотворение, песничка? Да. Кажи нещо. На стихотворението. Добре. Тетица, всички днес празнуваме, че не се празник децата. Ще пеем, ще скачаме, ще удуваме. С усмивки верли на лицата. Браво! Как се казваш? Стилиан. Стилиан, е на колко си години? На 10. А знаеш ли какво празнуваме днес? Днеска празнуваме 1 юни, ден на детето. Ами ти много си елегантен, много добре изглеждаш. Ами мерси, просто защото искам да съм хубав. А кой ти нарисува тази маска на лицето? Ами там една жена... Ме е добра в рисуването, е за 2 паунда ме нарисува. А какво представлява маската? Какво, ами, маска? Не го знам на български, но на английски се казва Minion от Despicable Me 2. Те са много смешни не хора. Ти изучаваш български език тук в Уотфорд, българското училище. Какво? Изучаваш български език в Уотфорд, българското училище, нали? Да. Лесен ли е български език за теб? Да, много е лесен. Лесен е. Нещо да ни кажеш за себе си? Да, аз като бях на 6 години, бях мистър Велико Търново, бях много... всички ме харесваха, ми дадоха нещо като титла. Бях с едно момиче, тя беше мис Велико Търново, аз бях мистър Велико Търново. Имахме награда. Браво! Искаш ли да изпееш пред нашата камера нещо или да кажеш някакво стихотворение? Ами едно... не. Срам ли те? Не, просто не. Добре. Мила моя мамо, сладка и добричка, как да кажа, мамо, колко те обичам? Как да кажа, мамо, колко те обичам? Цели нощи зная, ти над мен си бдяла, тази топла стая, песни си ми пяла. Браво на тебе! Ами пожелавам ти да се забавляваш на днешния ден. Мерси! Чао! Хайде обща снимка! Чао!
книжки. Как се хващат, как се хващат малки сиви мишки. Първо правило това е сви добре уши. Очаквате ли новите ми предложения? Те няма да закъснеят. Здравейте! Аз съм Мария и вие сте отново с предаването да ни е сладко по BBR TV. Скъпи приятели, за да ви е интересно с мен и с моето предаване, аз и моят екип ще ви водим всяка седмица в различна област от кулинарното изкуство. Днес ще гостуваме на
една дама, на която вече сме гостували, но за отбелязване, че тя е в екипа на нашето предаване да ни е сладко. Нона ще готви за вас десертите и се надявам да ви бъде интересно и забавно с нея. Здравей, Нона! Твой ред е! Здравей, Мария! Много се радвам, че днес отново ми гостуваш с твоето предаване «Да ни е сладко». И заедно днес ще можем да представим на нашите драги зрители един типично британски десерт, който може би някой от тях са опитвали в английските пабове и ресторанти, в които се предлага английска храна. Десерта е много лесен и надявам се нашите мили домакини няма да ще им бъде лесно да го направят и няма да имат никакъв проблем. И така, десерта се нарича стики тофи пудинг и основното като елементи, които влизат в него, е тип пандишпанено тесто на основата на брашно, захар, бакпулвер и единственото, което се пребавя вътре е фурми, всъщност, след като се нарежат на малки парченца и се сварят леко с водичка, което сега ще покажем, да. Се прибавят и се придава един много типично вкусен аромат на самият блат. Някои от англичаните предпочитат да ги нарежат на малки парченца, други ги правят на пюре или ги смилат. Аз, нали, ги правя така, че смисъл да могат да се усещат вътре. Да, на малки купчета. На малки купчета. Да. Историята на този десерт е всъщност да, доста интересна. Слагаме малко водичка. Така горе-долу да се покрие. Да покрие самия да. Плод. Да? За да може да поври някъде около 10 минути и след това ще прецедим водата и ще ги направим на пюре. Така, значи, този десерт, всъщност, рецептата на неговият спонч, както на английски, всъщност спонч кейк, ще рече, при нас се казва пандишпанов блат, произлиза от 17 век. И е всъщност първият вид блат, който се прави без да се използва мая, което е всъщност много интересно. Можем ли да кажем, че това включва в себе си историята на пандишпановият блат като цяло? Може би, защото всъщност основата на този блат, който в Америка е известен като pound cake, а в Англия се използва като Madeira sponge или Victoria sponge. Но при нас, да, особено често се използва в френската кухня. Затова, нали, оттам си е и пандишпанов. Така. И сега, имаме подготвен брашно. От едната страна, в едната купа, както ни е известно, си подготвяме сухите елементи, а от другата, всъщност, течните. Така. След това имаме малко солчица, щипка и една лъжичка и половина бакпулвер. Всъщност, тук има набухвател. Да. Разбъркваме с лъжица, за да могат добре компонентите да станат на хомогенна смес. И накрая прибавяме мека кафява захар. Да, това е нещо, което... Което е типично. Да, специфично. Британско специфично. И специфично. Кафява захар. Кафявата захар. Трябва добре да объркаме всичко. Стики тофи. В Англия
идва малко по-късно, след като вече през 17 век е открита този вид рецепта. Всъщност за Британия не е чак толкова стар десерт, защото е измислен през 1970 година от Франсис, собственик на първият кантри хотел, който всъщност още функционира и в който се предлага оригиналната рецепта на стики тофи. Но, за съжаление, тази рецепта е... Всички, които работят там, са подписали, че нямат право да показват всъщност и да казват истинската оригинална рецепта. Има различни рецепти на стики тофи, в които някои от известните шефове овкусяват, като прибавят банан или кокос или нещо друго, но аз съм намерила тази рецепта, която смятам, че за нашите зрителки ще бъде много лесна. Да, аз това за приготвяне. Да питам, може ли плода да се смени с някакъв друг плод? Да, но по принцип това е всъщност основният плод, който задължително трябва да присъства в блат. Вече оттам нататък може да се прибавят и други... Плюс този може да се прибавят и други плоди. Да, но аз мисля, че този е така, е доста лесен за нашите зрителки. Си прибавяме... Две яйца. Десертът е много лесен за приготвяне, защото, както виждате, не ни е необходим и миксер. Блата се пече доста бързо. За около половин час е готов. След което, след като изпечем блата, ще направим и тофито. Сос тофи. Сос, да, не крем. Да, сос. С който накрая се залива блата и се сервира като завършек с, значи прибавих яйцата, млякото и разтопено масло или маргарин 6 лъжички. Супени лъжици. Да. Добре. А между другото, така като гледам продуктите, ми се струва, че и от финансова гледна точка ще бъде много достъпен за нашите зрители. Да, да. Не се изисква нищо по-специално, нищо по-скъпо, просто съвсем достъпен и ежедневен. Да, и доста бързо всъщност се приготвя. И това е идеята, да бъдем полезни на нашите зрителки. Дори да ви дойдат неочаквани гости, докато си пивате кафенцето, набързо може да го приготвите за един час да имате нещо много вкусно. Но е и доста калоричен, както ще видите след като започнем да показваме и всъщност соса, който е наистина доста калоричен, но пък десерта наистина е много, много вкусен. Значи аз съм взела форми, които са сухи. Ето. Да, всъщност това става като след като са повряли, да. След това трябва да изцедим водата. След като изцедих водата, остана ето това от формите. И сега ще го намачкаме да стане на пюре. С пресичката. Всъщност тези форми са много интересни за самия десерт, защото всяка една домакиня знае как се приготвя пандешпаново блат. С изключение, че тук използваме вместо бяла захар, използваме кафява. Така, нашите форми вече са готови и прибавяме към сухата смес. Така. Започваме да разбъркваме бавно. Виждате как самият цвят на тестото започва да става кафяв заради кафявата захар. Така споменах, че рецептата в този хотел се пази и не се казва на никой. През 2007 един кулинар любител плаща на благотворителност 32 000 паунда, за да може да отседне в въпросният хотел и
да има честа да направи този вкусен десерт заедно с шефа, с шефа на ресторанта. И допускат ли го? Да, добрива е допуснат. Това, да. Така че явно той е бил доста... Забележителен е бил да. Този десерт. Всъщност англичаните имат много десерти, от които стики тофи, брауни, итън мес, но и други. Но когато аз дойдох и за първи път опитах този десерт, наистина ми стана любим. Предполагам, че и вие ще го харесате. Ето, накрая прибавихме и формите и това е всъщност сместа, самия която да, трябва да се получи. Не бива да притеснява нашите зрителки това, че е по-рядка тази смес. Не. Не. Добре. Така. Имаме предварително подготвена тавичка. Мазнина трябва ли да се слага? Ами ето както аз съм направила, не съм сложила, понеже тя няма да не залепва. Да. Да. Затова съм сложила хартия. Добре. И заливаме. А има масло в самия блат, да. Така че няма как да залепне. Да. Нашият блат е вече готов за печене. В предварително загрята фурна на около 180 градуса се изпича, като десерта се пече около 30 минути, но в никакъв случай първите 20 минути фурната не се отваря. Затова, ето сега, моята фурна е вече загрята достатъчно и оставяме блата да се пече. След около половин час ще бъдем вече готови за презентацията на десерта. Ето, половин час вече мина, нашият блат е вече готов. Чудесен. За да сме сигурни, както правеха на времето и нашите баби, дали е изпечен, нека да го проверим с клечката. Бодваме, клечката е суха, значи сме спокойни, че блатът готов е. Е готов. И сега започваме следващата втора част от нашия десерт. Приготвянето на тофи соуса. Половин пакет на слаб огън масло. Да се разтопи. Разтопяваме. Бавничко. Не трябва да се запържва, просто да се разтопи. Затова малко по-на слаб огън. Друго, което е много важно при сервирането е, че соса трябва да бъде топъл. Това е топъл десерт. Дори блата да бъде предварително изпечен, ако ни дойдат гости, може набързо да се сложим соса. Всъщност, искаш да кажеш, че такъв блат може да има винаги в едно домакинство. Да. И всъщност само соса се прави, за да се сервира този десерт. Да, в случая, ако блата ви е предварително приготвен, след като го нарежете на парченце, може да го стоплите за няколко секунди, минута в микровълновата, защото, както казах, десерта се сервира топъл. И ето, соса е вече готов. Такава. Приятно, кафява. Чудесно. Масло, сметана, захар, просто. И много калории. Много вкусно. Имаме готовия блат. Който излиза много лесно от тавичката, както виждате. Ето сега може да видите и самите форми в долната страна на блата. И си го нарязваме на порции.
с големина, по ваше желание. Ето, както виждате, след като е спечен блата, в него се виждат парченцата от формите. И топка сладолед. Защо докато е топъл? За да може да се разтопи и да изглежда още по-приятно. И да добави още калории. Да добави още към себе. Калории. Та ви е сладко. Скъпи приятели, това е нашият десерт за днес. Искрено се надявам, че всичко, което ви представи Нона, ще ви е от полза и сме улеснили вашият проблем какъв да бъде десерта. Сега не ни остава нищо друго, освен да опитаме прекрасното ястие и да ви пожелаем да ни е сладко, приятели. До нови срещи! Останете с BBR TV. Аз съм Мария. Обичам ви!